Няма нищо, той ще мине. Ева пред охраната просто малко. Дай пас на ляво, на ляво пас. Това е право, дай на ляво! Сам! Ей! Илия, какво става, Илия? Ей, Илия! О, Илия! Стига, бе! Ай, стига, мързаме да гледам глупости. Дай ти игла. Имаш да мяло това. Руса. Ако не е руса, ще е коса. Ако не е коса, ще е нещо друго. Ще е нещо пречи. Кане, кане, кане! Коя не! Стъпай! Да, гачи да става. Браво, Кояне! Кояне! Кава? Кояне, не отваряй, не бързай да отваряш. Там има хора. Е, Бедачев! Пусти малко по-напред, бе, Бедачев! Дай, Ля, дай, Ля, Мина, дай! Каване, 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 гърба! Е, Тони, Тони, с колко двамата? Ай, бане, бутнете това! Сам! Добре, добре, добре! Тони! Тони! Топа, бе! Трещай! Браво! Кърдори, кърдори! Позвали вчера да пустиш? Да, Илья, пред! Имахме гости и... Добре! Добре, Тони вътре, доколко. Играй, играй, кава! Не там! Сега би, сега, сега, сега! Сега би го е! Добре, браво! Гунгов! Гунгов! Ники! Ников, Ников! Лесно вътре, Тони е тук, Тони е тук. Тоя не е, не така е. Ей, Нико!
Денис смело, чули? Няма са дупиши. Извинявам се, извинявам се. Ники, Ники, ела. Вие минаваш първо. Тони, Тони, Тони. Отпеча, отпеча. Сам, сам, сам. Бързо! Ай,
jasno čoveka. Bravo! Ajde, Toni! Pazi, Žika, ili kaj bi za tebe čovjek. I te kaj je dobre. Stavaj, stavaj! Sam, sam! Sam si! Evo Toni! Ko ti stava dneska, ovče? Koja ne pribiri? Zene, sad je Denis. Kala ti si? Kojam? Brzo, brzo! Posti ću Toni, brzo, kopu ne, kopu ne, brzo, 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 Ajde, Ilija! Ilija! Ko je topkata? Ko je topka, Serza? Gdje je polubata? Gore! Ajde, Koko! Ajde, ve, kakvi balerini ste dneska, je! Ej, Gorča, Peca! Peca! Gdje mi si iskri topka? Gdje mi si, ja se zna? Ajde, ve, kao, vene! Meta, Jasno ošte! Bravo! Bravo, Denis! Denis, iba! Jasno! Daj na vtoru, jasno! Bravo! Daj na kata, Toni! Na kata, kata! Pojma je digaj, pojma je digaj, ilija, ilija! Brzo! Bravo, digaj! Tora, bravo, javče! Dobre, dobre, dobre! Bravo, kata! Desno, to stave se trvi! Илья, малко по-назад, Илья, Илья, малко пред защита. Кава, не бързо да отваря. Денис, там, Денис! Денис, тежи на вътре. Кава, кава на вътре, кава. Сам си, сам си. Сам, пази я, пази я. Ево, Тони. Тони. Може, дай Денис, дай Денис. Денис, бои. Илья. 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 Трима се тук срещу това на нашите. Горда, горда, Пешко! Браво, Кърката! Сясто! Браво, Арека! Денис, Денис, ела, браво, Кояне! Браво, Кояне! Браво! Дерзо, дерзо! Атам! Това гърбата, Тони, не дей отиват. Ти играй, Илья да играй с него, Илья. Ари бе, Лика, бе, ще да вземеш тази роб. Дай, Терзо! Не! Кава навътре, кава. Илья? Коко, Коко! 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 Това го той! Добре, вътре би! Атакуе след удара! Добре! Браво! Отстъпи Тони! Тони, колко стъпат! Денис! Не прибирай! Кога не бяха там? Денис е първи! Кала навътре, кала! Добре, Денис! Кала, гърба ти, кала, кала, гърба, кала! Ой, не! Ой, не ми гледай топката, бе!